Здравейте, този клип е на Clash of Clans. Няма да е много дълъг, няма какво толкова да показвам. Само няколко атаки в войните. Миналата седмица мислех да снимам на Far Cry Primal. Но фантазията бъгна, това е програмата за снимане. Просто нещо бъгна, писка някакъв код, понеже аз съм не тегдил от Замун да не ми е купена. И се прецака. Трябваше отново да тега всичко. Така, тази атака е с Queen Low, 12 валки, 1 голем. В клан Кастъл имам валки. Стрелвате 2 риджа и 2 хила. В принцип с 3 хила е по-добре, ако съм с валки. Но съм с Queen Low, затова риджовете. В принцип трябваше да помогнат, но не помогнаха толкова. Малко побърках нещата, но все пак го взех. До някъде заради това, че Куина е много силен на 25 левел. Ще го направя 30 месец нещо. Ще е по-добър. Ето тук обаче валките ми тръгнаха настрани. И това беше много лошо. Тези трите макснати влязоха навътре. Но всичките излязоха навън. Което беше много лошо. Ако няколко валки тръгнат навън, не е проблем, даже може да стане по-добре. Но всички да тръгнат така. Ето тук имах късмет, че тази валка тук Wizard Tower бие по нея, сега Archer Tower също и този Wizard ще убие Wizard Tower. Тук пък е този Wizard започва да бие X-Bull-а. Хелвам тези валки и той ще го довърши. Просто на няколко места имах голям късмет, че не успях. Ето бомбата гръмва по една валка. Не по на място. Не където има много, ами само по една. Тази бомба гръмва при Куина. Ако валките бяха минали през бомбата, край. През бомбите ти общо 2 бомби и бомбталърът 3. Направо умираха. Тук времето за малко да не ми стигне. Имаш към 3 секунди още. Ще ви покажа една друга атака. С валки и балони, мисля, че беше. Да, ето как много лесно да биете такива бази, където има Air Defense-овете са в центъра и няма никакви стени между тях. Просто изкарах клан Кастъла. Ето тук. Пускам валките с Jump и Rage Spell, те отиват в центъра. Пускам им Heal. Те вземат RDF-овете, почвам с балоните. И няма какво да убия балоните, просто ето тук толкова много тези са на нисък левел. Дори да бяха на висок, пак нямаше да могат да спрат всички тези балони. Ето Куина колко бързо успя да убие този канон, като е на висок левел и той дори не успя да почне да бие по нея. Само тези атаки за сега. В коментарите напишете на коя друга игра искате да снимам. Игри за компютър като GTA 5, Call of Duty, Far Cry, Battlefield, такива игри. Assassin's Creed може. Само Assassin's Creed да не е Unity и да не е Syndicate, защото не
вървят добре. Това беше, чао.